What's up, Wanderlust explorers? I'm Anna, and you're watching Word Wanderlust. Are you ready for some language madness? Let's dive in and unlock the mysteries of the world's languages together. You are watching part 4 of 155 Bulgarian phrases must know in daily life if you want to speak Bulgarian. If you miss part 3, part 2, and part 1, you can click the link in the description of the video or visit our channel. Part 4. How much does this cost? Колко струва това? Колко струва това? Колко струва това? This costs 50 leva. Това струва 50 лева. Това струва 50 лева. Това струва 50 лева. What is this? Какво е това? Какво е това? Какво е това? This ball is mine. Тази топка е моя. Тази топка е моя. Тази топка е моя. This is my pen. Това е моята химикалка. Това е моята химикалка. Това е моята химикалка. What is that? Какво е онова? Какво е онова? Какво е онова? That ball is mine. Онази топка е моя. Онази топка е моя. Онази топка е моя. What do you do for a living? Какво работиш? Какво работиш? Какво работиш? I am a student. Аз съм студент. Аз съм студент. Аз съм студент. Do you have money? Имаш ли пари? Имаш ли пари? Имаш ли пари? Where is the bathroom? Къде е банята? Къде е банята? Къде е банята? The bathroom is over there. Банята е там. Банята е там. Банята е там. I'm sorry. Съжалявам. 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 No problem. Няма проблем. Няма проблем. Няма проблем. What are you here for? За какво си тук? За какво си тук? За какво си тук? I'm here on vacation. Аз съм тук на почивка. Аз съм тук на почивка. Аз съм тук на почивка. I like it here. Харесва ми тук. Харесва ми тук. Харесва ми тук. What do you like more exactly? Какво ти харесва поточно? Какво ти харесва поточно? Какво ти харесва поточно? I like the weather. Харесва ми времето. Харесва ми времето. Харесва ми времето. I like the food. Харесва ми храната. Харесва ми храната. Харесва ми храната. When are you leaving? Кога заминаваш? Кога заминаваш? Кога заминаваш? I'm leaving tomorrow. Аз заминавам утре. Аз заминавам утре. Аз заминавам утре. How long will you stay here? Колко дълго ще останеш тук? Колко дълго ще останеш тук? Колко дълго ще останеш тук? I'm here just one day. Аз съм тук сама за един ден. Аз съм тук сама за един ден. Аз съм тук сама за един ден. I'm here just one day. Аз съм тук сам за един ден. Аз съм тук сам за един ден. Аз съм тук сам за един ден.
I'm gonna be here for 2 weeks. Аз ще съм тук за 2 седмици. Аз ще съм тук за 2 седмици. Аз ще съм тук за 2 седмици. How is the weather today? Как е времето днес? Как е времето днес? Как е времето днес? It's cold. Студено е. Студено е. Студено е. It's hot. Горещо е. Горещо е. Горещо е. It's going to rain. Ще вали. Ще вали. Ще вали. How do you feel? Как се чувстваш? Как се чувстваш? Как се чувстваш? I feel sick. Лошо ми е. Лошо ми е. Лошо ми е. I feel hot. Горещо ми е. Горещо ми е. Горещо ми е. I feel good. Чувствам се добре. Чувствам се добре. Чувствам се добре. I'm tired. Аз съм уморен. Аз съм уморен. Аз съм уморен. I'm sad. Аз съм тъжен. Аз съм тъжен. Аз съм тъжен. I'm happy. Аз съм щастлив. Аз съм щастлив. Аз съм щастлив. I'm hungry. Аз съм гладен. Аз съм гладен. Аз съм гладен. I'm thirsty. Аз съм жаден. Аз съм жаден. Аз съм жаден. Do you want to eat something? Искаш ли да хапнеш нещо? Искаш ли да хапнеш нещо? Искаш ли да хапнеш нещо? What do you want to drink? Какво искаш да пиеш? Какво искаш да пиеш? Какво искаш да пиеш? Anything else? Нещо друго. Нещо друго. Нещо друго. That's all. Това е всичко. Това е всичко. Това е всичко. Thanks for watching. If you found this video helpful, please give it a thumbs up and share it with someone who might enjoy it. Don't forget to subscribe for more easy language. See you in the next one.